Првата изложба, озаглавена изложба на босилеградските художници, с която галеријата в Босилеград отвори врати, бе открита на 1 ноември, Деня на народните будители. Приветствие към всички присъстващи отправи председателят на Националния съвет на Българското национално малцинство в Сърбия Стефан Стојков, един от основните инициатори за създаването на галеријата, както и кметът на община Босилеград Владимир Захариев. Нека ни е честит празника на народните будители. Едно ново здание, една прекрасна точка за нова история. Нещо, което с колегата Стефан Стојков мечтаем отдавна. Благодарим на всички млади хора и младежи, които той ги настреми тук да направят тази галерия и общината да започне писане на нова история. Вие с тази галерия сте първата стъпка на новата история на Русия. Вие сте нашите народни будители. 1922 година България донесла решение да се отбелязва празника на народните будители. Нека този ден бъде началото на празника, който Русидът с голяма радост го приема и не само тези хора, които днес, тази вечер, са се произнесли със своите умотворени, със своите снимки, но за бъдеще и училища тук да се държат по рисуване, и поетски вечери, и старини да излагаме, и много нещо, което вече имаме планове с колегата Стефан. Тази вечер поздравявам кмета на Общинското събрание на Радомир и всички други гости от България. Трябваше да дойде държавният секретар на Министерството на културата, но ще дойде с министър, като обновим залата в центъра на културата. Ние при вас в Радомир бяхме на празника на Бозата и го казва, Боза, не това е история, пак история. И при вас Бозата са донесли горанци, и при нас Бозата са донесли горанци. Това го казахме при вас. Вчера отбелязахме деня на срещите на селата, преди 1-2 седмици беше плодородието, преди месец и половина беше Зелника наш, преди беше Великденския празник с 2 страхотни фестивала, край ще пее и танцува, но това нещо е уникално. Това нещо пише история, другото е годишно, радват се хората, а тук един голям, дълбок наклон и към общината, и към Националния съвет, към всички, които днес са нарисували, които са си изложили тук. Прекрасно е за всички бъдещи. Стефко, наклон голям. На всички вас. Благодарим на господин Захариев за подкрепата към културата и младите таланти на нашия град. Следва приветствие от председателя на Националния съвет на Българското национално малцинство в Сърбия, господин Стефан Стојков. Уважаеми кмете на община Босилеград, господин Захариев, уважаеми председател на Общинския съвет на град Радомир, Република България, господин Кирилов, уважаеми професор на Софийската художествена академия и директор на галерията в Кюстендил, господин Господинов, уважаеми председател на художниците на град Кюстендил, господин Шунев, уважаеми директори и представители на културно-просветните институции в Босилеград, уважаеми дами и господа, уважаеми гости, уважаеми медии, уважаеми сънародници, където да живеете в Република Сърбия. От името на Националния съвет на Българското национално малцинство в Република Сърбия и в свое лично име най-напред да ви честитим днешния празник, посветен на народните будители. Пожелавам ви да сте живи и здрави и повече усмихнати, уважавайте себе си, но уважавайте и всички други хора, без оглед на националната им и религиозна принадлежност. Бъдете горди, че сте българи, бъдете горди, че имате български корени. Използвам момента да се заблагодарим на Република Сърбия, с която имаме отлични отношения, която ни позволява да достойно отбележим всички дати, свързани с нашата история, култура и традиция. Също така призовавам всички наши сънародници в Република Сърбия
за спазване на Конституцијата и законите на страната во којато живееме. Оште веднаш честит празник на сите българи в Република Србија. По днешниот повод откриваме и художествена галерија. Тоа е историја за нашиот Босилеград. Една од основните цели на Националниот съвет е повдигането на нивото на нашата култура не само во Босилеград, но и секаде кадето живеат наши сонародници в Република Србија. Така да, аз вярвам да тази галерија ще даде допринос за опазването на нашата култура, традиција и обичаи по достъпен и привлекателен начин за нашия народ. Преди около половин година имахме разговори с културните институции и културните дејци од Босилеград по повод изготвяне на стратегија за работа за период 2026-2031 година на Националниот съвет. Те всички казаха да е необходимо такова помештение за нашия град. С кмета на општината, господин Захариев, разговаряхме и веднага тој превзе мерки. Намерихме това помештение, както виждате, оборудвахме го с всичко необходимо, за да стане така уютно. За което општината чрез Националниот съвет изхарчи около 400.000 динара. Само за материјали. Работната ръка, за да стане всичко, е напълно безплатна од јавно предпријатие за строителни площи и пътища и изказвам голяма благодарност към директора на това предприятие, господин Страшко Апостолов, и заедите му. Благодарим и на заедите от Спортния съюз на Босилеград, които също оказаха голяма помощ. Голяма благодарност и към собственика на това помещение, господин Леон Накев, който излезе в положение и първите 3 месеца даде безплатно помещението. Тоест, от 1.1.2026 ще заплащам наем. Художествената галерия ще е и под Националния съвет, и под община Босилеград съвместно. Но всички разноски ще поеме община Босилеград от следващата година, което ще е са около 500.000 динара на година говорим. Аз искрено се надявам да в близко бъдеще художествената галерия стане самостоятелно юридическо лице с заети хора вътре, защото тези наши художници това го заслужават, а заслужава го и самия Босилеград. Голяма благодарност и към тях тази вечер. Днес те не са само художници, те са и голями ентузиасти. Но на първо место са добри хора, наши съграждани. Александър Захариев Казмир, Станислав Тодоров, Сандра Стоименов, Ивана Миланов, Драган Гонев, Анита Стоилков Конески, Драган Ангелов, Любиша Пенев и посмъртно Ненат Александров. Благодарим ви на всички вас. Благодарим ви на всички вас от сърце. Отново казвам на всички, за всичко, което сте направили, което правите и което допърва ще направите в областта на културата и изкуството на Босилеград. След малко ще имате възможност да се наслаждавате на техните творби. Имам и една молба за Любиша и Сандра. А по идея на господин Миодраг Якимов, да втората постановка в тази галерия бъде фоторетроспектива на футболния отбор Младост Босилеград, защото тази година са се навършили 50 години от основаването на отбора, който има богата история. Това нещо си го заслужава и футболният отбор Младост, но и всички хора дали допринос за тези 50 години. Благодарим на Сандра и на Любиша предварително за това нещо. По традиция, по повод 1 ноември, Деня на народните будители, община Босилеград и Националният съвет на българското национално малцинство в Република Сърбия връчват награди за учениците от основните и средните училища, спечелили едно от първите 3 места на републиканското състезание по български език и литература за миналата година. Също така се награждават и учениците на випуска в училищата в Босилеград и в Цариброд. Децата в Цариброд вчера са получили наградите от подпредседателката на съвета, госпожа Славица Васов. Наградите се връчват в основа на решение на изпълнителния съвет на Националния съвет на българското национално малцинство в Сърбия и са на стойност. Ученик на випуска на средните училища 20 000 динара, ученик на випуска на основните училища 15 000 динара, първо место на републиканско състезание по български език и литература 5 000, второ место 3 000 и трето место 2 000 динара.
Наградите получават и учители по български език, които са участвали в подготовката на учениците, които са печелили някои от първите 3 места на състезанието и са на стойност от 2000 динара. Използвам момента да честитим на првенците на випуска и на носителите на наградите от републиканското състезание по български език и литература за изключителните им постижения и пожелавам им още по-големи успехи в бъдещето им образование. Благодарим и на всички ученици и учители, взели участие в състезанието по български език и литература. След малко и те ще бъдат наградени. Благодарим и на всички организатори на това днешно тържествено събитие. Уважаеми дами и господа, бъдещето всички заедно трябва да изграждаме. Бъдеще, в което всеки един член на нашата общност може свободно да изразява своята идентичност, да допринася за обществото и да живее достойно, като част от единна и модерна Сърбия. Само със съвместни усилия можем да осъществим визията за равноправна, активна и горда българска общност в Република Сърбия. Благодарим ви на вниманието, живи и здрави и на нова елита. Благодарим на господин Стойков за добрите думи и за постоянната подкрепа на образованието и културата и инициативите на нашата общност. Преди откриването на изложбата в новата галерия, даваме думата на професор Валентин Господинов, директор на галерията Владимир Димитров Майстора в град Кюстендил и професор на Художествената академия в град София. Заповядайте, микрофонът е ваш. Не знаех, че на мен точно ще се отдаде тази чест да открия тази галерия, това духовно място. Чувствам се много специално, защото знам, че едно начало винаги е трудно и винаги носи едни очаквани и съмнения. Аз съм сигурен, че това място ще бъде заредено с нова култура, че културният календар, който ще изгради, ще бъде претъпкан. И искам да ви кажа, че няма да ви оставим сами и ще помагаме много за това. Във вашето пространство се случват събития и изложби, които наистина подхождат на вашия град. Искам да честитя празника от мое име, от името на кюстендилските художници, които присъстваме тук на вашето събитие. И пак много ми е специално, че точно аз ще открия това пространство, духовно пространство и наистина ще правя всичко възможно, с каквото може да помагаме и наистина тук да се случват едни хубави изложби. Няма да забравя момента, в който по инициатива на Александър Димитров преди 12 години, още като млад директор в галерията в Кюстендил, ме помоли да направим изложба с репродукции на Майстора. Аз естествено откликнах и подготвихме всичко с колегите, но когато пристигнахме на мястото, видяхме, че то е доста неудачно за експониране на репродукции на Майстора. Трябваше да се съобразяваме с врати, инсталация, изобщо тя не беше пригодна за това нещо. Сега, в момента, в който влязахме и си коментирахме вида на това пространство, може би ще започнем да мислим отново, да направим една ретроспективна изложба репродукции на Майстора. И второто, което може да ви обещая, и съм сигурен, че председателя на групата на художниците на Съюз български художници в Кюстендил Владо Шунев също ще ни подкрепи да направим една изложба на кюстендилските художници при вас. Благодаря ви много. Усещам много специален дух и съм сигурен, че това място никога няма да бъде забравено, няма да остане празно. Благодарим на професор Господинов. Своето слово произнесе и художникът Любиша Пенев, главен инициатор на идеята и автор на част от представените творби. Уважаеми гости, приятели на изкуството и съграждани, днес просто откриваме една нова галерия, днес откриваме пространство на духа. Мястото, където стените не са граница,
роди към човешкия дух. Към онзи невидим свят, в който цветовете говорят повече от думите, а тишината и на платното понякога казва всичко. Изкуството е това пространство, където човекът се среща със самия себе си. Той е нашия опит да осмислим света, да му дадем форма, звук, цвят и да оставим следа. И както е казал великия Пикасо, изкуството измива прахор на ежедневието от душата. Нека тази галерия бъде място, където душата на Босилеград ще се пречиства чрез красота, вдъхновение и творчество. Нека тук се раждат идеи, приятелства и мечти, защото изкуството не принадлежи само на художниците, а на всички нас. Той е гледал на времето, сърцето на народа. Добре дошли в новия дом на светлината, мисълта и вдъхновението. Добре дошли в галерия Босилеград. Честит празник от нас! Председателят на Общинския съвет Радомир, Светослав Кирилов, също за кратко взе думата. Стефчо каза, ще кажеш някакви думи. Казах не. Защото не ние сме главните герои, а главните герои са тези деца, които награждавате днес. Главни герои са всички, които са при живе, а и по смърт от тук, чрез своите произведения. Огромна чест и благодарност ми оказвате, че мога да се докосна до тези талантливи деца, да бъда част от този хубав и светъл ден днес. Провокира съм да кажа някакви думи, защото тук видях много усмихнати и топли хора. Аз съм днес гост тук, но всъщност аз съм си у дома, защото в нашите сърца ние сме братя. Затова искам да поздравя днешните будители, а това са децата на младите деца, бъдещето на Босилеград. Искам да поздравя и всички творци на това, което са създали, защото то е уникално. Съпругата ми е художник, тя по-добре може да оцени това, което сте показали. Пожелавам на всички вас това прекрасно помещение наистина да бъде домакин на такива хубави събития, като днешното. На децата пожелавам това да не бъдат последните им награди, а на творците да показват своите произведения не само в рамките на Сърбия, извън границите на Сърбия. И сега е момента, чрез кмета и Стефчо, да поканя художниците и техните произведения по Коледа да гостуват в Радомир. Благодаря ви. Тържеството завърши с музикална програма, подготвена от музикалния майстор от Босилеград Петър Николич в съзвучие с обявения ден на траур, след което гостите бяха поканени на тържествен коктейл. Инициативата е резултат от съвместните усилия на Община Босилеград и Националния съвет на Българското национално малцинство в Сърбия в партньорство с Народната библиотека Христо Ботев, Основното училище Георги Димитров, Центъра за култура Босилеград и гимназията в Босилеград.